Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт да разгледаме. Не знам колко сте разбрали от заглавието, но модът, който ще разгледаме днес, ще направи Майнкрафт съвсем различна игра. Точно така, ще добавим предмети от истинския свят в Майнкрафт. Като цяло нямам идея как се казва мода, тъй като сайтът, от който го изтеглих, е изцяло на японски. И поради тази причина не знам нищо друго за мода, освен че добавя супер яки неща. Разбира се, ако желаете да гледате още епизоди на Майнкрафт да разгледаме, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Искам да ви напомня и че може да използвате промокодовете HexSummer и HexPCSummer за отстъпки в OzonBG. И подновяваме стримовете от 1 септември, което е съвсем скоро, така че бъдете готови. Тъй като в мода има адски много неща, които са добавени, мислех да направя едно предизвикателство, което е следното: да сваля съвсем обикновена къща от интернет, след което да я преправя с нещата от мода и да видя как ще се получи. Предстои да видим. И така, къщата, която открих, е ето тази. Съвсем обикновена, нищо специално, но ние ще я направим наистина брутална. Така, първо да махнем всичко от тук. И второ, да включим специалният текстчър пак, който е от мода, за който ви трябва и Optifine, да знаете. Аз ще оставя линк в описанието за мода, ама как ще се справите с японския, не знам. Аз го карах на късмет. Отнеми сигурно 20 минути, докато го инсталирам. Опала! Погледнете само как изглежда с текстчър пака. А водата си е направо прозрачна. Обаче много яко. Погледнете листата. Направени са като храстчета, обаче ако ги слагате едно върху друго, стават ужасни. Еми, да влизаме и да започваме. Първо имаме неща по екстериора. Като да речем, можем да добавим една пощенска кутия някъде ето тук. Ей така, декоративна. Имаме и друга пощенска кутия. И голяма. Телефонна кутия. Ууу, погледнете какви яки неща има. Майко мило, и табели, чадър. Ей така, мога да го направя това като кафе нещо. И да му наредя и такива. Добре. Имаме и улична табела, която не ни трябва. За хората, които не се ориентират, мога да сложа табела. Чай само да видя как да я завъртя. А what? Защо изчезна? Къде отиде табелката? Май, аз чупихме. То се поставя отделно. Ясно. Добре, ето така. Да сочи на там. Погледнете какво има. What? Това е много яко. Я да видим телефонната кабинка. Мале. Мога да си я правя колкото голяма си искам. Това е много яко. Да речем, мога да поставя една телефонна кабинка в селото. За зомбитата, най-вероятно някой би звъннало. Я, как изглеждат зомбитата? Ох, не мога да вляза, трябва да счупя къщата. Кравите са яки. Ууу, и скелетите също. Всъщност този текстчър пак изобщо не е зле. Жалко, че е за стара версия на играта. Защото в момента съм на 1.12.2. До тук е правен мода. Една улична лампа, която отново предполагам мога да я вдигна колкото пожелая. Е, не! Това е брутално! Един чадър мога ли да сложа тук? По-високо обаче. Леле! Добре, това не може да бъде толкова добро. Предлагам да сложа и една кърпа тук, с едно някой си лежи. Чакайте. Ето така. О, да. Много яко. Сега да влезем и да започнем с обзавеждането на къщата. Здравей, доги. Изглеждаш много яко. Това е торч. Обикновен торч. То само текстчър пака го прави да изглежда брутален. Enchanting table. Въй, А тези снимки?
Усещам как ще играя дълго време с този текстчър пак. Добре, да махнем всичките торчове и да видим дали има някои по-яки. Добре, всичко това, което го гледате в ръката ми в момента, са видове осветления. Добре, това е наистина странно. Предполагаме за Полилей, да. Имаме такава звезда. Това е супер. Може да се поставя и отгоре, и отдолу. На стена не стои добре обаче. Имаме свещник. Имаме газово осветление. Лампа. Тази палма, която смятах да я поставя отпред. Това наистина можем да го направим някакъв плажен бар. От тези старите. С тия палми стои много добре. И един лагерен огън. Ето така. Добре, това от къща ще стане на бар. Съжалявам, обаче изглежда твърде добре. А за вътрешното осветление... Не знам дали с тези лампички няма да стане добре. Ау, те пък не се виждат. Ай, те са направо като хартияни ужас. Трябва да махнем тази маса обаче. Да направим една истинска маса. Както и от тук. Крафтинг тебъл изглежда като шкаф. Интересно. Доги, трябва обаче да те мръдна и да ти махна килимчето от тук. Така. Всъщност до прозореца... Чакайте, то ще стане супер. Ето така. И една, ето такава маса да сложим. Има още маси, така че мога да разгледам и да видя коя ще бъде най-подходящата. Тази е ниска, като плажна направо. Добре, това е малко по-официално. А тази тук е още по-официално. Ние не сме в такъв стил, така че нещо подобно ни трябва. Само, че този цвят нещо не ме кефи. Аха! Ето така. Знаете ли какво ще направи? Ето така. Ще удължа тази маса. Опала. Ще сложа още столчета. И тук по средата един свещник. А това мога да го разкарам. Ето така. Добре. Като предполагам, мога да оставя нещо като менюта на масата. Ето така. Мога да добавя и някоя питие на масата. Уху, тази чаша е много голяма. Едно ето такова. Или по-скоро. Така. О, това е много голямо. Добре, ще остане за украса. А този шейк мога да го поставя на плажа за хората, които ще са тук. Ето така. Можем да сменим тези врати, защото имаме адски голямо разнообразие. Погледнете само за какво става дума. Куче влез вътре, ще те намокри. Ето така. Супер. Тук можем да сложим още една маса. Ще разваля малко този дизайн. Само с един прозорец. А нататък ще има украса. Слагаме столчетата. Ето така. Отново един свещник. Само че... този прозорец трябваше да е по друг начин направен. То така. Мога да лепна и една табела, че е отворено всъщност. Ето тук отстрани. Тук мога да добавя като... други бутилки, които са си взели. Празно ще го оставя тук. Менюто... мога да го лепна... къде? Да речем това да бъде кухнята. Обедното меню мога да го лепна... ето... къде отиде? Ето така. Всъщност това, ако го съединя, става едно голямо. Скоро мога да го направя ето така. Това да бъде менюто. Това е пояс. Много, много як пояс. Във водата става ужасно и тук ще го оставя. Погледнете, мале, става брутално. Този мод има наистина адски много неща. Имаме и мини Айфелова кула. Имах идея да сложа едно пиано тук до входа. Ама е твърде голямо. Така че ще трябва да го съчетая някъде другаде. На вторият етаж. Тук пък е спалня. Добре, това ще бъде на човека спалнята.
като до тук гостите няма да има достъп. Ето така. Опала. Пак един такъв... Не, всъщност друг стол ще използвам. Един ето такъв стол. Сега да направим малко декорация. Опа, тук мога да добавя Айфеловата кула. Просто не знам какво да кажа. Този мод има толкова много неща. Погледнете, има дори мивки. Черна, ето така. Мога да я сложа тук. До печката. Мога да сложа един фенс, обикновен. Охо, има такова поясче. Така, опаля. Ето така. Имаме кафе машина. Тук можем да добавим едно доста интересно нещо. Гледайте сега. Ето това. Тигани. Като... Ей, така е добре да го оставя. Всъщност не, мога да добавя други неща, други шкафове. Ето така. Имаме и други видове камъни, които можем да добавим. Опала. Мале как се гърми роза. Тази роза как мога да я оставя? Аха. О! Имаме аквариум. Ами завътре мисля, че стана доста добре. Предполагам имаме и няколко други неща, които можем да добавим. Имаме старо радио, което може да бъде поставено ето тук. Опала. Има дори лаптоп, камера. Ууу, глава на Елен. За този стил ще бъде супер, ако добавя. Това по-скоро ще стане някаква механа. Чакайте малко. Ето така. Супер. Ще поставя един чайник ето тук. Стар телефон. Имаме дрехи, които могат просто да седят във въздуха. Това е плашещо. Това е като за мап на ужасите. Още едно меню имаме, което можем да поставим отвън. Чакайте малко. Това ни е задния вход за зареждането. Едно меню можем да оставим ето тук отпред. Не може да застане на другата страна. Окей, така е добре. Мекеви, че повечето неща са антични. Оп. Един такъв шкаф. За багети. И един за хляб. Опала. И мисля, че стана доста добре. Една стара и хубава кухня си направихме. И освен това... Тази механа бар или каквото е, стана доста уютна според мен. Имаме и едни доста яки неща, които са за покрива. Като ако желаем, можем да сменим покрива на тази сграда адски бързо. Я да видя обаче кой ще бъде най-подходящият материал за това. Мисля, че това черно, което взех сега, ще бъде топ направо. Така, нека го сменим набързо. Вау, окей, определено смятам, че така къщата изглежда наистина доста по-добре. Както казах, линк ще оставя към мода долу в описанието. Ако искате да разгледате абсолютно всички предмети, може да свалите и да го направите, защото те са изключително много и няма да ми стигнат сигурно няколко часа да ви покажа абсолютно всичко. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите пълни коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.